Има в живота ни цветна планета, волна душа без адрес. С чудни неща ден и нощ е заета, праща те пътното днес. Тя отразява доброто в човека, с нея духът ти лети. Тя е безкрайна, усмихната лека, извор е тя на мечти. Планета на мечтите, планета на мечтите, напук на битието, за нея се хвани. Тогава ще узнаеш, че имаш сили скрити и можеш невъзможни неща да сътвориш. Колко ти трябва фантазия само, слънце, посока и шир. Яхвай крилата, мечтай непрестанно, не иди в небесния мир. Нека те гонят бедите и злото, зверен приятел в беда. Ти си спасен от атаки, защото имаш си крепост мечта.